Здравейте на всички, добре още на топ 5. В днешната класация ще говорим за топ 5 държави с много острови. Нека започна. Номер 1. Швеция. Една от най-северните страни на Земята има 221 831 острова, около 24 000, от които са с публичен достъп, която познава всеки с разсой, избуите гори и полет, както да бере горски плодове или гъби. Стига да покава въже към природа, среда и частната собственост. Въпреки че Швеция страда са много острови света, по-малко от 1000 от тях са на себе по... Посочва изданието World Atlas. Номер 2. Норвегия. Норвегия е известна със своите стотици хиляди острови, най-популярните от които са Лофтенските океани, Норвежко море, над Арктическия кръг. Тези острови са сертифицирани като устойчиви дестинации, могат да се похвалят с по-мек климат, въпреки бурните води на морето, в които се намират. Известни са своите огромни възможности за риболов, среднощното слънце през лятото и северното сияние през зимните месеци. Лов в Тостенските острови привличат като туристи, така и художници, носейки вдъхновение за пътешествие, художници, поети, фотографи и писатели. Номер 3. Финландия. Подобно на съседните си страни Швейцария и Норвегия, Финландия се състои от голям брой скалисти острови, простиращи се от югозападния бряг на страната до Балтийско море. Финландия и Швеция спорят за собствеността върху Аландинските острови от Първата световна война насам, като Швеция твърди, че те са културно по-шведски, отколкото финландски. Те обаче са обявили за финландски през 1925 година, защото са физически по-свързани с Финландия през зимните месеци от замръзната морска вода и по този начин са от съществено значение за отбранителните лични на страната. Номер 4. Канада. Като втора по-големина държава в света с площ от 110 милиона квадратни километра, Канада може да се похвали с общо 52 455 острови в Арктически, Тихия и Атлантически океан, което и завоюва статута на страница най-дългата брегова линия в света. От нейните острови 3 са нареждат в топ 10 най-големите света. Остров Бафини, остров Асмери и остров Виктория. Всички части от арктически архипелаг, които се намират на север страната в северния ледовит океан. И е с площ от 1,4 квадрат километра. И номер 5. Съединените щати. Съединените щати претендират за собствеността върху 18 617 острова, включително добре известния хавайски архипелаг. Освен това, само щатът Аляска включва над 2600 острови. Интересна е историята на остров Уейк Корал в Атол от малките далечни острови на САЩ. Намира се в Миронезия между Марнарските и Хаватските острови, той попада под американска собственост през 1898 година, като управлява от американските BBS от 1962.